Днешното обществено обсъждане има за цел да обсъди екологичните вреди, ползи от изпълнението на проекта, от неговата експлоатация, 600 квадратни метра от всеки ветрогенератор и пътя за достъп с крановата площадка ще бъдат с променено предназначение и предназначението ще бъде за електроенергийно производство. Това ще бъде загубата на земеделска земя. Емисиите по време на строителството в доклада за ОВОС са дадени подробно, изчислени с методика МР, която е одобрена от Европейския съюз. Изчислени са всички отрицателни емисии, имащи въздействие върху здравето на населението и качеството на въздуха, като време на строителството е пренебрежимо малко, до нулево въздействие, така че не се очаква промени в качеството на въздуха от 316,4 декара. Това са фундаментите и площадките за достъп до ветрогенераторите. Тази земя представлява под 0,1% от площта на земеделските земи в общините Никола Козлево и Калоин. Степента на въздействие е отчетена в доклада по ОВОС като незначителна по време на строителството и няма въздействие по време на експлоатацията, предвид това, че не са предвидени емисии във водите, във въздуха и в почвите, не се предвижда замърсяване с отпадъци и с опасни вещества. В района е направено проучване от археолог, като са изследвани всички места на ветрогенератори и нивите в близост. Има намерени остатъци от керамика в почвата и е възможно отдолу да има някакви стари археологически структури, например стари селища или нещо друго. Затова доклада за ОВОС е препоръчал изпълнението на проекта да става след като бъдат направени спасителни или допълнителни теренни проучвания на тези ветрогенератори, за да е ясно, че няма да бъде унищожено културно-историческо наследство. Границите на селата, червените линии са линиите, които са норматива 45 децибела на ниво А за ошумяване за ден. 45 децибела, което е норматив, е оттеглено на повече от 150, на места 200 и 300 метра от населените места. Моделите за шум показват, че не се очаква наднормено ошумяване в нито едно от населените места при норматив за нощ. Норматива за разполагане на ветрогенераторите като санитарна зона е 500 метра от населено място. При ветрогенераторите инфразвук се генерира основно от свистенето на вятъра в лопатките и както и от самата машина. През последните години има много проучвания, говоря от 2010 насам. Много институти се занимават с измерване на инфразвук. Определено можем да кажем, че не очакваме вредно въздействие от експлоатацията на ветропарка. Така, при ветрогенератори от второ поколение, значи тези ветрогенератори, които ще се монтират в този проект, са от трето поколение. Те са най-новите. Но тъй като от тях няма още изпълнени в Европа, измервания са правени при ветрогенератори от второ поколение. При тях инфразвука е в диапазона 45-65 децибела на ниво Ж. Отцърпите въпроси? Занимаваме се с животновъдство и земеделие. Въпросът ми е дали ще пречат тези звуци на животните, едри и рогатите, в така мисъл, че след като животното е бременно, дали ще има аборти, дали животните ще отказват да се хранят, дали ще се отказват да пият вода. Заради този звук, който реално ще го чуват те, предполагам, защото, както знаем, че най-рано
животните чуват земетресението и почват да реагират. Предполагам, че те по-добре чуват от нас този звук. Това ме интересува и дали има отрицателно влияние на климата, да е по-засушлив брай на нашия, да се отрази на културните растения, които отглеждаме пшеница, било слънчоглед, било тревни смески, било. Това ме интересува. За намаляване на добитбите има специални проучвания в Германия и там няма такива установени намалени добиви. По отношение на животните също няма данни за намаляване на животните. Държавните институции, Агенцията по горите, които отговарят за лова и регистрират ловните отстрелвания, ни дадоха точни данни за улова на тези животни в периода от 2007 до 2022 година. Мога да ви кажа, че в периода от 2010 до 2015 година, някъде тук го има по графиките, има графика, в която ви дават, имаше ли на лова? Ето там дават ви графика как са увеличени броя на отстреляните животни в този период. После в една година има спад и после пак тръгва нагоре. И там има монтирани, мисля, че монтирани са от между 380 и 420, точната бройка не мога да ви кажа, но са с проектирани, с проекти около 1000 ветрогенератора. Мога да дам пример. В Суворово, точно под самите ветрогенератори, има едно голямо стопанство, където Исперих Бурханларски отглежда, мисля, че над 200 овце, агнета има, продава агнета и казва, че няма намалена. Той отглежда специалната тази каракачанска порода овце, която има там 2 или 3 стада, големи стада в цяла България. Всички разговори и всички негови публикации и изследвания в тази връзка показват, че няма никакви такива отрицателни ефекти. Ето ги пчелите тук на този постер. Има оказани снимки, източници, какво е за това, че няма отрицателно въздействие върху пчелите. Да не прекъсвате само. Може ли само да не прекъсвате? Ще ви дам. Може ли вие да не ме прекъсвате? Госпожа, имаме процедура за... Постерите са изготвени специално за общественото обсъждане. Няма ги в ОВОС-а. Можем да си ги приберете, няма как да ги разгледам. Ще ги предоставим във вид на PDF на страницата на общината, за да си ги изкопирате оттам. Какво искате да кажете вие с тези данни, тия проучвания, които са направени в Германия и вкарвате в този проект на тази местност? Това ли да го разберете? За инфразвука говоря. Да. За да измерим инфразвук, ние трябва да имаме построен ветропарк, да има инфразвук от ветропарка, да можем да измерим и да кажем такива са данните за инфразвука. В България инфразвук не се мери, защото няма нормативи. В целия Европейски съюз няма нормативи за инфразвук. Може малко така, заедно да се говорим, видно общуване, седно само, нали по-тихо да... След като казахте, че тези генератори са единствените, може би никъде ги няма, като височина, като нов модел, дали последен модел. И ако не дай се Боже, излиза, че този инфразвук надвишава нормата или почва да пречи, вие действително нямате никакви данни, нямате проучвания. И какво правим тогава, примерно? Самите производители на съоръжения дават прогнози за възможни отрицателни въздействия. Мерките са свързани с управление на двигателя, т.е. източниците са лопатките
и двигателя. Двигателя му се намаляват оборотите, намалява се скоростта. Понеже никога не сте го правили, кажете ми на всички мъже тук, те имат генератори всички, защото доста често им спира тока. Кажете как на един генератор дистанционно намаляте оборотите, така че да не падне честотата от 50 Хц. И това, което вие представите, в смисъл, това не е научно доказано никъде, не е измерено. Вие просто имате... Добре, не казвате, че България няма кой да го измери. Няма 8 мегаватови ефекти, стига сте говорили лъжи на тия хора, те не са прости. Относно този въпрос имаме всичките големи притеснения. В крайна сметка ние тук живеем, имаме деца, имаме животни и така нататък. Вие как намерихте, как решихте точно този район, точно тези плодородни земи и тези петки, които до сега никъде не са били поставени, да ги поставите тук? И вторият ми въпрос, относно след като изтече договора 35 години, тези бетони, какво ще стане с тези бетони? Наше задължение е да изровиме, да раздробиме целият този бетон с арматура и да го изкараме. Изкарва се и тогава пак, както казах, ще бъде направен нов проект, който се води за рекултивация и за демонтаж на турбините, който целият този бетон не се използват взривни средства, не се използват химични средства. Наше задължение е да го раздробим целият този бетон, да се изкара. По принцип за сега по законодателство след 35 години може и да се промени, но казвам за сега какво ще... Ако утре отивам да демонтирам турбина, какво правя? Раздробява се този бетон и обикновено или се изкарва на специализирани депа и се оправя там, или много по-ефективното е отива и към бетонни центрове се рециклира се наново и се използва. Питаше как се връща предназначението на земеделската земя. Може само да се... Земята, когато е с предназначено, с сменена предназначение, както за електроенергийно производство, после когато се възстанови нормално, се минава пак през Министерството на земеделието и храните и му се обръща статут пак на плодородна земя. Как става това нещо? С какъв план става? С какъв? Обяснете какъв? Следващия въпрос беше... Да, в принцип имаме тук... Каква е процедурата по ЗУТ? Обяснете от план за застрояване и урбанизирана територия, как се върна в земеделска? Плащаме да използваме въздуха над терена, който се описва в вашия сервис. И що правите парцеларни планове тогава, като правите въздух? Нищо не правим. Парцеларните планове, защо ги правите тогава? Този проект да го реализирате тук и какъв проблем решавате с това? Каква полза е на хората? Това, което искам да ви кажа е, че имайки зелена енергия тук, която се произвежда на местно ниво, така общината ще стане дестинация, където и други хора ще искат да инвестират, да направят своите заводи, предприятия и други неща, за да имат зелена енергия, която искат За местното население Значи за местното население... Ами те ще могат да работят с тези инвестиции. Къде отива този ток? Казвате, че общината с тези найеми, този ресурс, къде ще вземе от вас, може нещо друго да направи. Дали за народа, в полза на народа? Не. Това разбира. Данните за инфразвука наистина са различни относно различните нива и нямаме в България такова известно. Аз ще направя специално... Не знам как ще направите, но това е, нали? Силица и вашата, те са Навсякъде го Казвам се Дейхан Ибрахим, съм секретар на селото. Въпросът ми е чисто технологичен. Значи при наливането до този проект ще се изкара земя, пръст. Намеквам, че даже и съседа ми, който е земеделски производител, му са ние на 40 см. И какво ще стане с тази земя? Значи първо задължително хумусния пласт се складира на определени хумусни депа. Затова по принцип и разработката на целия проект има част точно за разработка
което ще бъде къде точно ще бъде складиран този хумусен пласт за по време на строителството. После, естествено, много голяма част от него ще бъде използвана за рекултивация, т.е. ще го върнем хумусния пласт. Говорим все пак за голяма конструкция, дали ще се налива бетон. И този бетон, как ще, значи един път ще го налием и просто ще го изкараме, за да върнем хумусната пръска върху това. Как ще стане? Или ще върху самия бетон ще се поставят... Да, ние ще изкопаеме, както се вижда. Първоначално се почва. Първо, естествено, то се копае на пластове. Изземваме хумусния пласт, складира се специално на дебо, само хумусния пласт. Обработва се изкопаната земя по предписание, както трябва да бъде заздравена и обработена, и се залива отгоре. И частта, която остава, обаче хумуса няма да го връщаме тук, както казах, само за горните, ако казахте 40 см и това, което остане, ще сме задължени да го пазим, защото много добре знаем, че по закон в България хумусния пласт е абсолютно защитен. Тоест остава само малка видима част от бетона, а другия се рекултивира и остава вегетативна площ. Той ви се пита за колко години е експлоатационния срок на перките. Вие казахте 35, стандартен срок. Как ще бъде рекултивирана земята на хората, в която е перките или на общината? Всъщност това е продължението на неговия въпрос за 35 години. Благодаря, че ви разбрах. Аз ви разбрах чудесно. Тоест, колко години съхранявате в тези депа хумус? Това питаш. Хумуса няма да го съхраняваме 35 години по депа. Колко години ще го са? Хумус, проектът по прогнози трябва да бъде изграден за 2 или 3 години, нали така? Към доклада за ОВОС има мерки отзад. Паркът не може да бъде въведен в експлоатация, ако не се отчете изпълнението на всички мерки екологични, които са към доклада за ОВОС. Искам да кажа за мерките. Говорите конкретно на човека. След 35 години, съвсем конкретно с 2 изречения. Ние не сме дошли тук да студуваме, както и вие. След 35 години как възстановявате същата продуктивност на втора категория земя? Защото не говорим само по време на строителство как връщаме пръста, което колежката каза, а ние говорим как те ще си върнат земята и общината и собствениците след 35 години със същата продуктивност на хумусния слой. Това отговори. Първи въпрос, хумус няма да бъде съхраняван 35 години. Най-вероятно съхраняването ще е до 3-4 години. Втори въпрос, рекултивация след приключване експлоатационния срок на парка. Трябва да има специален проект за деструктуриране, т.е. за изнасяне на парка и за рекултивация. Но във всички случаи има предвидено обществено обсъждане на всички инвестиционни проекти, най-малко чрез обявление на цялата информация. И все пак разказвайте процедурата, продължавате да правите едно и също. Говорете с 2 думи на простия въпрос, откъде взехте хумуса след 35 години със същите качества? Може да се закупи пак от депа, както казах, и при нас, когато това е наше задължение. Този хумус, който от 600 квадрата по 50 перки, къде ще отиде този хумус? Част от него ще бъде възстановен като горен слой най-много. Вие не говорихте там за хумуса, там говорихте само за почвата под него. Връщаме този обратен насип, защото казахте, че и после отгоре естествено пак връщаме хумус от тук. Пак. Тук го връщате върху бетона. Да. Не, когато има бетон отдолу, няма плодородие, то се изтича там, изтъква всичко. И после вие нещо казахте във вашия доклад. Момент, казвам се на Хидея и съм от село Църквица. Така, гледам възрастна жена, искам много ясно да ми кажете. Вие казахте 200 метра за инфразвука. Ваши данни ли са? Откъде са тия данни? Защото аз имам данни, че този инфразвук е в рамките на много повече километри и се чувства от най-болните, да речем и от хора, които имат проблеми с сърце. Кои са тия данни? Защото говорим за повече от 30-40 км, а между селата има 3-4 км разстояние. Това е единият въпрос. Къде са тия данни? Казахте във вашия доклад, че земите, където ще се поставят тези генератори,
ще имат друг статут. Ще има статут за производство или не знам си специален. И отдолу ще минат тези кабели. Тези кабели имат едно голямо напрежение. Имаме нужда от постъпления, имаме нужда от всички тези инвестиции. Но как ще обясните на всички тези хора, когато умрат всички тези плодородни земи, няма да имаме дъждове. Къде ще се събират тия води, защото са оскъдни? И режим имаме сега. Имаме режим на вода. Тези технически проблеми, които вие казвате, на нашия език нищо не значи. Разбирате ли? Идвате, имате ред, имате 1 час на обсъждане, половин час 40 минути вие говорите. Точно така е. Извинете, разбирате ли, аз съм... Много вие слушахме и в крайна сметка нищо никой не е разбрал. Как ще се върнат хората земята, след като се промени и статута на земята, имаме много проблеми в държавните. И за всичко това, което е започвата, че всичко това ще умре от това напрежение, голямо напрежение. Инфразвука е с дълга вълна. В равни територии има голямо разпространение. Може да бъде засечен и на 1 км, и на 2, и на 3 км. Когато има дървета, храсти, редици, всички тези листа, тези структури, които са, когато преминава през тях звука, той започва да се отразява и на практика се угася. Госпожа, може ли без квалификация да оставим експерта да довърши? Не правите разлика между инфразвука и всякакви ви. Да, абсолютно гарантирам, че инфразвука също се отразява, както всички останали вълни и че наистина се гаси. И той е минал през храстите и вече го няма. Това ли не може да... Една част от него може да премине, но голямата част се гаси. На това изследване, което вие прочетахте, аз искам да ви питам дали сте го чели до края. Защото това е статия, която и аз съм надеяна. Аз питам конкретно. Знам много добре за цели и за инфразвука, знам и за Wi-Fi и за всичко. И мен ме интересува в случая. Измерваме го тук. Така, измерваме го на 180 метра от вятърния генератор. С какъв уред го измервате, искам да чуя? Има си методика. Вие не го мерите? Аз не го меря. Тоест, вие цитирате едни изследвания, които са правени в Австралия. Аз мога да ви кажа, че Да, бе, аз съм ги чела, бе, същите съм ги чела и аз съм ги намерила. За да отговорите на въпроса, трябва да цитирате кой го е мерил, с какво го е Аз ще отговоря на въпросите, независимо, че жената говори, ако трябва ще се надвикаме. Емисиите са сборни, ние имаме вятър, имаме естествени природни източници в полето, без вятърни генератори има измерени емисии от 35 до 48 децибела на ниво Ж. Променя се предназначението на земеделската земя съгласно изискванията на българското законодателство на тези 600 квадратни метра и пътя за достъп, който ще бъде различен при различните съоръжения. След като изтече експлоатационния срок, със следващия проект се взема решение дали ще има инженерно съоръжение на този район или ще има земеделска земя. Ако постигнем в някои краища, където е дълбоко фундамента, ако се постигнат изискванията за дебелина на тези подпочвени пластове, които са, и за да осигуряване на почвено плодородие, окей, може да се гледа продукция. Но там, където отгоре ще остава върху бетона, това е за добър ландшафт, за да не гледаме бетон, а просто да имаме добра гледка. Как да няма инфразвука? Значение за живота на хората, когато има директно значение за всичко здраво, което се получава, за живота на хората. Как да няма? Как ще живеем? Как ще живеем? Как ще живеем?